Миленка, октомври е вече. Така е, Гала. Месец на новите възможности, обновлението и рестарта на живота. Чисто като време е месец, който ще ни изненадва. Ту така, ту и иначе. В нумерологията как ще? И в нумерологията е така, но все пак месецът е една идея по-добър и ще ни донесе нови възможности и промяна. Добре. Също така емоционалният ензитет на хората се нараства. Може да има малко конфликтни ситуации, затова акцентът е в партньорството и внимание в комуникацията. Ако не желаем да се скараме с някой, особено в любовта да се разделим, трябва да внимаваме малко. Да, аспектите са малко по-напрегнати по отношение на любовта. Затова хората трябва да са по-обрани, да не влизат в конфликти и да сдържат своите емоции. Въпреки предизвикателствата, обаче, месецът ще предостави шансове за лична професионална реализация. Може да се стартира бизнес, някакви нови проекти. Добре. Най-лош месец ще имат родените на 5, 6, 14, 15, 23, 24, 25, но тези хора вече са свикнали. Защото годината е малко по-лоша като цяло за тях. А пък най-добър период ще имат хората родени на 3, 8, 12, 17, 21, 26 и 30. Аз съм някъде. Ти си по средата в месец четворка, сега след малко ще чуеш какво ти предстои. Сега, Гала, тук имаме едни много хубави дни, които можем да използваме за покупка на имоти на 21 и на 30. Всъщност не знам дали знаеш защо препоръчваме тези дни всеки месец на хората, защото те са с най-добрите потенциални възможности, така че ако искаме да платим сметките си, да не обедняваме и да можем да кажем следващия месец пак отново да имаме пари, можем да направим това нещо на 8, 17 и 26. Да кажем, ако желаем да подпишем успешен договор, който да ни донесе финанси или пък успех в бизнеса, можем да го направим на 1, 7, 10, 16, 21 и 30. Дните този месец за кръщене са 7, 8, 16, 17 и 26. И ако искаме да имаме добър персонал, който да е лоялен и да работи добре, можем да го назначим на 8, 19 и 18. Стигаме до най-хубавото. Финансовия ден за забогатяване, който тази година този месец е на 16, а пък тази година тези дни са изключително рядки. Така че препоръчвам на зрителите ако да правят някаква финансова стъпка на 16. Да, това в бъдеще, във времевата линия, ще им донесе успех и повече финанси. Най-негативните дни, които не се препоръчват за важни дела или започване на нещо ново, са 5, 6, 14, 15, 23 и 25. А пък най-добрите дни, в които можем да плануваме абсолютно всичко, са 16, 17, 21, 27 и 30. Сега, цветето, което можем да подаряваме, е орхидея, и тъй като цветът е оранжев и бял, разбира се, това може да бъде оранжева или златна орхидея. Също така и бяла. Музикалният тон, който ще повиши нашата вибрация, е ре. И за любителите на кристалите и кристалотерапията могат да използват турмалин, който ще им внесе защита и баланс в живота. И съответно билка, която да се използва за чай или като някакъв вид терапия, е жълтият хвощ. Кодът за успех е 317. Можем да го използваме, за да неутрализираме абсолютно всички негативи. Зрителите могат да си го пишат на ръката, могат да си го напишат на листи, да си го сложат в портфейл. И когато не се чувстват добре, енергията е ниска или пък имат някакви негативи в живота, да си го повтарят. И стигаме до родените на 1, 10, 19 и 28. Имат месец с вибрация 1, който ще им донесе нови възможности и предизвикателства. Тези хора ще имат възможност да упражняват лидерските си способности и да имат някаква промяна в работата и финансовата сфера. Трябва да бъдат отворени за идеи и сътрудничество, за да могат да бъдат много по-успешни. Да работят в екип. Да. Хората, родени на 2, 11, 20 и 29, имат вибрация 2 за изпитание на емоции и толерантни взаимоотношения. Тук вниманието трябва да е върху добрата комуникация, да се вслушваме в другите хора какво ни казват
и да не налагаме единствено и само собственото си мнение. Препоръчват се разходки сред природата, за да могат емоционално да се балансират тези хора. Родените на 3, 12, 21 и 30 имат изключително позитивен период. Период за късмет, за шанс и за леснина, защото месецът им е с път на живота 3. Те ще бъдат вдъхновени и ще могат да изразяват своята креативност. Също така ще имат успех както в работата, така и в личния живот. Да бъдат готови да поемат новите възможности. Родените на 4, 13, 22, 31 гала. Тук съм. Да, са в месец 4, период, който носи възможности за преодоляване на препятствия в семейството или пък излизане от семейна криза в положителен аспект. Въпреки това, въпреки четворката, ще имате успех, ако проявите упоритост в това, което правите. И важно да бъдете организирани и търпеливи. Родените на 5, 14 и 23 трябва да внимават, защото месецът може да им донесе изпитания, които са свързани с минали грешки, нещо, което са сбъркали или пък са направили прибързани действия. Възможно е да се сблъскат с трудности, затова да внимават да не попаднат в ситуация, в която могат да ги обвинат за нещо несправедливо. Родените на 6, 15 и 24 също имат труден период. Всъщност това са двете групи хора, които имат най-трудният месец за тази година. Но въпреки това трябва да бъдат търпеливи, да избягват напрежение в отношенията и не са застрашени от недоразумения в любовта или пък някакъв вид раздяла. Затова малко повече да обират емоциите си. Родените на 7, 16 и 25 имат месец за поставяне на предизвикателства в личните си стремежи. Те могат да така да се почувстват малко по-самотни, да искат да се изолират, да работят малко повече върху себе си и да се самообвиняват повече, т.е. развиват склонност към вътрешни конфликти. Mm-hmm. Родените на 8, 17 и 26 имат финансов месец. Сега е време да вложат парите си умно, така че в бъдеще да могат да бъдат подсигурени. Не трябва да приемат нищо лично и да сложат ред в документацията си. И последната група нумерологични близнаци, родени на 9, 18 и 27, ще преживеят период, който изисква да се фокусират върху целите си. Всичко трябва да се прави с ум и с мисъл, защото месецът е с път на живота 9, а девятката винаги изисква интелигентно справяне с нещата. Приключват с нещо, което е свързано с работа. Може да е с приятелство, кола или някаква стара техника, която вече не им е нужна. Умът ще бъде ключов за преодоляване на предизвикателствата. И все пак да не забравяме, че най-доброто те първа предстои. Така ми харесва. И за мен в днешното предаване, защото отивам в кухнята. Да. Най-доброто наистина.